професор Чорбанов и доцент Мангаров, при когото всички ние си водим децата, когато имат инфекции. Ние не си ги водим нито при Кунчев, нито при Мотавчийски за инфекция, нито при този другия, който също не е влизал в кабинет. Кантарджиев, които не са влизали никога да лекуват пациенти. Те само много седят и говорят като държавни хигиенисти, или така ги наричаме, държавни хигиенисти. Но те са администратори, които нямат практиката. Ти, ако не си лекувал болен, аз ако съм журналист само на хартия, да се вода, че съм журналист и да нямам една статия написана, аз не съм журналист просто. Аз може да се вода, че съм завършила журналистика, но като нямам практиката, не съм журналист. Нали? Човек, който не е практикувал, не е лекар за мен. Но когато аз имам проблем с детето в инфекция, си го заведа при доцент Мангаров, той ми излекува и всичките ми приятелки там си водят децата и са излекувани, да са болни, значи аз на този човек му имам доверие, като ми говори за вируси и за инфекции. Защо да имам доверие на човек, който не е влизал в кабинет? Каква е логиката, нали? И той да задаваме ние въпросите и да нямаме отговорите една година. И професионалисти, и човекът, който създава в момента българската ваксина, и те се подиграват с него. А тя е много по-добра и по-безвредна от това, което купуваме на безумни цени. Не само, че сме го платили, и той не идва. Не идва в България, защото така се прецени, че да не бързаме. Сега ще дойде края на годината до година. Нали, няма логика в това, което ни се случи, ние го търпим. Ние приемаме за нормално да се подиграват с българския народ една година. Да ни говорят първо за чувалите с трупове, сега за ваксините, как ще имаме масова вакцинация. Те правят по 20 ваксини на ден. Да имаме това. Сега почнаха повече да правят, спряха зелени коридори, защото няма ваксини. Нали, живеем в някакъв свят на абсурди и на антимедицина. Те измислиха нов вид медицина, която реално изхвърля всичко, което до сега инфекционисти и вирусолози са говорили на хората. Да не говорим за маските. Ето аз ми се наложи да бъда в чужбина и бях една седмица. За първи път сложих нещо като маска, цялата се обринах. Значи, щом кожата ми реагира така, представете ли си как реагира тялото ми, носа, като е закрит с тези маски? Какви инфекции стават в нас? Да, много